Здравейте, аз съм Цвети, а всъщност това е моето първо видео. След дълго обмисляне, най-накрая и аз се реших да го направя. Занимавам се с танци, като в момента преподавам класически балет и хип-хоп за деца, но всъщност моята най-голяма страст са пътуванията. В този канал ще си говорим главно за това как организираме нашите почивки. Ще ви давам подробна информация относно хотелите, в които отсягаме, интересни неща, които можем да посетим в дадения регион, както и един от най-задаваните въпроси – колко ни излиза. Като за начало ще започна от темата как подреждам багажа си. В началото на тази година посетихме две много хубави дестинации – Дубай и Малдивите, като имахме общо 12-дневен престой. Летяхме с Wizz Air и в цената имахме включен ръчен багаж, състоящ се от един малък куфар до 10 кг и една раница. Нека ви покажа как успяхме да го подредим. На първо място винаги избирам дрехите спрямо дестинацията, на която ще пътуваме. В този случай започвам с роклите, които винаги слагам най-отдолу. Взимам две дълги. И 5 къси, като 3 от тях ще сложа в куфара, а другите две ще сложа в раницата, за която споменах. Всъщност роклите са любимото ми нещо, затова наблягам много на тях. Взимам и 2 чифта къси панталонки. Както и 2 чифта дълги дънки. Едните ги оставям в куфара, с другите ще пътувам, тъй като обикновено гледам да обличам дрехите, които вземат повече място. Една поличка и малко повече блузки, тъй като могат да се комбинират и стават много хубави аутфити. Също така винаги слагам банските си в тази турбичка. Много е удобна, дори когато са мокри няма никакъв проблем. Преминаваме към следващото отделение. Започвам с обувките, като в куфара ще сложа 2 чифта. Едни малко по-официални и едни за плаж. Аз ще пътувам с маратонки. Този несесер, в който слагам най-необходимите козметични неща, като фондютен, спирала, молив, глант за устни. Една дамска чантичка малка. Също и този несесер. В него слагам шампуанче, душ гелче от тези малките. Четка и паста за зъби. Също винаги слагам една самобръсначка, както и една нокторезачка. Взимам и това. В него слагам различни аксесуари, като гривнички, обити, пръстени. Една слънчева шапка. Четката ми за коса. Взимам и една торбичка. Супер удобна е. И
използвам я за мръсните дрехи и по този начин не се смесват с чистите. В това отделение винаги си слагам белото, като го разделям в пликчета. Пак супер удобно е. В момента не ми се получи. Така. И на последно място слагам зарядното, което го слагам при дрехите, за да не му се случи нещо в другото отделение. Сега ще преминем и към раницата. За там съм оставила още 2 рокли, както споменах в началото. Също и още няколко блузки. Винаги гледам да взимам и поне едно яке с мен, като в случая направо ще пътувам с него, за да не заема място. Нека да започваме с раницата. Както казах преди малко, взимам 2 рокли. Едната по-официална, тъй като винаги може да ми се наложи. Още няколко блузки. И едно малко парфюмче до 50 мл. Обикновено го слагам в едно от несесерчетата, но този път забравих, затова ще го оставя тук. Погледнете, остана още много свободно място. Винаги гледам да оставям, за да може, ако харесаме нещо от дадената дестинация, да има място. И така. Така изглежда нашия багаж. Всичките ви препоръки, въпроси и коментари може да задавате под това видео. Ако ви беше интересно и полезно, ще се радвам да оставите палец нагоре, както и да се абонирате за канала ми.